Здравейте, фенове на 3 Games и това е Annihilation. Нямам си халхабер от тази игра, така че обиждайте къде си. То ще ми обясни. Трябва да убим. Виждаш ли отдялно има едно Redneck с Yellow Blue Green? Да. Това означава, че трябва да бим тия нечестни. Ние сме жълтите. Не знам, виждам. И най-отдясно ми е кръстът. Чакай, сега ще взема айтъм. Защо не мога да чупя? Тай да не може. Ще питам. Кога чупя бе, брат? Камък. Ето, паднаха ми айтъм най-после. Ще чупа камък. Намерих айрон, баче. Айрон. Айрона ще генерира. Съм себе си. Оле! Тук може да си направим гони с такива. Ах, мамичката ви. Ама трябва ми тако съм. Първо да си направя кюрка. Добре. И сега трябва някакси да сядем. Тук има някакви стени, нещо. Не. Обаче пак като си, сега ще събереш малко дърво. Ама сега мога ли да ти да се бие с нея? И ако искаш да умреш, да? Искаш ли те да се умрем? Не. Оле, какъв е той бруталния лаг? Лагва. Защо? Мерси е моето благодаря. Мерси. Мога ли да си сменя бронята? Да. С айрон? Да. Яко. Има ли диаманти? Диаманти не има, емералди и злато. Кому да направи с емералда? Обаче като копаш и трупаш левел. Като не трупаш и можеш да събереш материали, там майка и всичко, може да ще ти енчантиш. Ето е я. Да, взех му. И малко ти. Събери 4. Як е? И те трябва... Значи спауновете на различните отбори се наричат мечите си. И всеки нексус най-отясно си има кръв. Виждаш ли? Къде? Да. И когато падне на 0, ти нексуса е унищожен. А когато се унищожат и трите без наша, който стане последен е победител. Добре, много трудно се взима. Така като фърка някъде. Айрон. Трябва да си направиш petition от invisibility. Тук има един проблем с печенето. Да, взимат ти нещата. Излез. Аз събирам айрон, чакай. А? Аз събирам айрон много върло. Аре, излез. Що събирам айрон? Излез, сега имам айрон. Колко имаш? 6. Аз имам 17. Не ми браво. Само за един сека ще му стигне. Нищо. Нищо не се случило. Аз ще отида да съда по честовете. Филми да и тук може да се краде. Може да си вземаме различни нови брони. Ти така премил. Да. Защо не спряха да ми крадат шибания айрон? Ли, там има често мали. Ей, най-после взе. Искаш ли да отидем те да ги побием другите? Не. Не ми се губят. С мен до минута. За колал, да си вземем колал.
Кол, не коал. Да, коло чули, трябва ми кола. Коал. Омага. Аз не съм кола. Това иди кол. Ей, как ми го взема? Ото ти аз ти ги взехме. А? Аз ти ги взех. Колко имаш вече? 12. Колко? 12. 13. Ева. Така. Били някакви самбари, чакаш на. Шейкера. Колко се чете? Били някакви самбари, чакаш. Къде си? В дупката още купая. Колко ти трябва да един след точно? 24. Я не ми трябва само още 3. И си имам всеки. За знаеш, не можеш да поставяш къбъл. Обаля. Оля, мама. С всякия шейдър съм вече. Още 4. Айде аз да имам точно 20 минути. Не, това точки. О, две изпечени. Излез. Аз имам 24, обаче искам да събера още 2 за меч. Айде и аз. Аз ще направя нещо. Ох, още 2 ми трябват. Още едно не. Айде, излизам, отвънка съм. Кратос. Айде, тръгвам да се скрием някъде. Сега ще се скрием и сега да печем. Да, на къде? Избираш посока и се. Ала, ще ми стела с мен, бързо. Чакай, ела виж. Ала, виж къде съм, зад тебе, айди. Тъй. Зина там. Аз ще се купая някъде. Айде, че тук ще копаме. Чакай. Там има някакъв делен шанс. Ама няма ми кол. Оди да взема кол, човек. Ти имаш ли? Не знаеш ли как да отидем да вземем, ама. Откъде? Откъде да вземем? Айде, ела да ти покажа. Къде е генерейтъра на кол? Ам броните могат ли ги да си ги сложа? Айде. Обаче, винаги трябва да си с някакъв брой. Внимай. Аз ще вземам от фотните на хората. Ули, сега, те или ще правим, бе? Как ти гараш? Аз мога да си взема сега те тепло. Ще ли го вземе? Не. Ще спечем с дърво, е. Не трябва кол. Не, бе, кой си ми издържава? Аз знам къде е. Аз имам много такова, старя. Окей, той беше има там, мисля, в гората. Помниш ли ме къде бяхме? Не, аз... Не, на другата страна виж. Иди. Бати пътя си направи. Аз ще спека с дърво. Добре, ти ще брой дърво. Аз имам цвете. Моята е най-горната печка. И аз имам дърво. Окей, аз съм с долната, ти си с горната. Печем като мъже, защото Не, ние... служи го само в долната. Чакай, не. Знаеш какво ще направя сам? Ще прикрия печката. Ще прикрия печката. Генера. Знаеш ли го? А? Дървото се генера.
Ще го скрия печката. О, не мога поставим, вярно. Ще си направим меч. Ох, чай крафтинг да си направим. Аз имам материали. Дръпни се, ще сложа крафтинга. Били не се бари цялата стена. Ари, бе, дръпни се. Человек планета.
Sabina когато ми се набавя секунда. Време ми се доста чакане. Той влиза на линия. Защото е млад пич. Млад пич! Пратус. Защо не трябва да съм фулсет? Защо не трябва да съм фулсет? Ти трябва да си фулсет. Чакай, стой, сега ще ви кажа нещо. Както и да е. Аз сега спирам видеото. Ще стана доста дългичко. Кой ми пише, няма да му обърна внимание. Защо не трябва да имам поне един айтъм от отбора ми Dead Die? Да. Що? За да си по-силен. Не, говоря ти. Целия ми сет да е Iron, ти говоря. За да си по-силен. Ама не, питам та. Ти ми каза, че трябва да имам поне един кожен айтъм. Не можеш да си заместваш айтемите. Ти разбрах, не знам как да е. Значи, може да си ги заместиш изцяло с фулсет там, нали? Направи го. Къде си? Да влизам в сервера. Да, ама това си спирам видеото, защото трябва да ставам. Как си да е енчат на семеча и не знам базата на противника къде е. Искам да се бия вече. Да се бъхта. О, момиче, играч. Къде е базата на противника? Говоря съм яш. Къде е базата на противника? Тръгни там някъде. И на някъде. Potion of weakness. Escalation of the спряха игра. Escalation, ама сега спирам видеото. Ами, много дълга битката ще трябва да спра видеото. Добре. Това беше интересно. Това ставаш ли по-късно? Не знам, обаче хора, извинявам се, че казах, че имаше 2 видеота, обаче само 3 за деня. Много се извинявам и ще трябва да спра видеото се. Ще го спирам. Само... Голд! Голд! Намерих голд! Лоу, Аз съм намирал и емералда, найс. Ема с емералда нищо не мога да направя. Да си сложа ли голд броня или да съм с айрон? Не знам. Кое ще е по-мощно? Голд или айрон, те? Да. Сервера може да е различно. Голд или айрон, ами... айрон. Ще разберем. Значи няма... Само за окраса си оставаш. Да. Само да ти бикирката. Значи е много слабо. Справя ли се? Не още. Ще го спра сега.
Добре, хора, извинявам се, не трябва да го спирам сега. Извинявам се за бързото прекъсване, но ще спра видеото. Добре.